Здравейте! Ето най-после успях да мина това. Това всъщност е един паркур. Аз не съм му качил първата част. Не. Не мога. Извинете. Пак се качих. Ще спирам клипа, но падам. Не. Този паркур май няма да стане. Сега ще продължа обаче в един друг заради извинете. Просто това телефон малко ми бъгва и спира път си изкъсва. The End. Това го намерих преди малко. Ето. Няма Ender Dragon. Но странното е, че има овце. И е пълно с някакви дупки. Няма какво да правя, освен да тероризирам един вид. Да видим какви ще ти има колата. Нищо. На обсидиана му няма нищо. Значи ни остава само едно. Ще стане малко лава. Искам да го направя наистина Endparker. Искам да си подат лава. За да с моите приятели може да играем истински на... Как да се... Не мога да се изразя. Слагам лава където ми падне. Там почти стигна до земята, даже вече е в земята. Втората също вече е... Крава се измъчва. И я видя как ще умре. Даде ми 2 опечени стека. Това за много време ще стане лава. Ето за много време почти всичко стана лава.
Цяло този клип ще свърши сега, освен само да направя това. И другия път може да очаквате с GT Gamer 2005 да играем. Ако не се сещате кой е, той участваше в първия ми клип. И тук всичко горе-долу ще е запалено в лава. И ще го включа на survival и цяло ще оцеляваме. Няма да се... И ще се биеме взаимно. Аз ще бия, защото всеки път го побеждавам. Затова чакайте аз да бия. Но не знам, и той може да бие. Чао.